Здравейте, приятели на българския футбол. Последен 8-ми кръг преди паузата на националните отбори. Имаме някои интересни сблъсъци. Предстоят един отложен матч между ЦСКА 48 и Лудогорец. За матча на Левски с Хебър все още нищо не знам. В момента на това видео този матч ще се играе. Аз ще го прогнозирам. Трябва да кажем, че и двата отбора се представяха достойно. Лудогорец спечелиха срещу Аякс, но тази победа не е достатъчна, за да продължат в Лига Европа. Те са в конференциите, а Левски изцяло приключва европохода си, но достойно и да двата отбора със сигурност представени. Така, направо започвам с прогнозите. Пирин срещу Арда. Пирин с нов треньор. Домакинските матчи определено при тях са една идея по-трудни. Но като знак ще давам двойка за Арда и победа с 0 на 1, 1 на 2, победа с 1 гол разлика тук за Арда. Враца срещу Черно море. Отново Враца труден домакин. Те точко в момента доста изостават, но игрово със сигурност показаха добри неща. А Черно море се направиха не лош мач срещу ЦСКА София на армията. Тук като знак двойка победа за Черно море с 0 на 2, възможно 1 на 2, но победа за Черно море. Ботев Пловдив срещу Славия. Това е интересен матч. И двата отбора не са в онова състояние, в което сме свикнали да ги виждаме. Ботев Пловдив с треньор, който аз в последствие разбрах, че е бивш анализатор на Лудогорец, бразилец човек, ако не се лъжа. Като име не мога да ви го кажа. Сега не искам да го обиждам, но за мен е странно как един бивш анализатор, няма значение на кой отбор, става треньор на един от най-големите, смея да твърдя, отбори в България. Не знам, вярно, че е временно, има така неща, които Ботев наистина са подобрили в играта си, не са чак толкова бездушни, колкото бяха при Станислав Генчев, но ми е странно, просто е странно. За Бакеро няма дори да коментирам, видях, че това нещо не се получи, не знам, много е странно Бакеро в Славия, има явно нещо там схематично, ако мога така да го нарека. Но като сега тук точен резултат в матча ще се съсредоточа върху нещата на терена 1 на 1. Като знак по-скоро двоен шанс 1 хикс бих опитал. Локо София срещу Етър. Ето тук е много важен матч за двата отбора. Време за точки. Със сигурност време за точки. И на Локо София им трябва, и на Етър им трябва. Мен ми е странно как Стойчо Стоев до момента още не е уволнен. Сега ще е много гадно, ако съм му сбъркал фамилията просто. Защото много стойчовци са в българския футбол и е трудно да се запомнят всички. Не съм много добър с имената. Бивш треньор на Лудогорец, сега всички знаем кой е треньор на Локо София. Да. Тук е времето за точки за двата отбора, но си мисля предвид фактора, че е домакински матч за Локомотив София. Не, всъщност тук хикс, като знак ще дам хикс като точен резултат. 1 на 1 може би, отново. Но по-съм склонен към Локо София да се насочи в този матч. Берой срещу ЦСКА. Берой направо се бяха сринати от Лудогорец. Определено Берой загаднаха за добри неща в играта си, но просто срещу Лудогорец не видяхме абсолютно нищо. ЦСКА, те от много време само загатват. А в доста голяма част от мачовете дори не загатват. Сложно е да кажа, със сигурност е сложно, защото просто Берой е много странна загуба, бих казал, много бездушна най-вече загуба от Лудогорец. Хайде, определено да идеш в Разград не е най-доброто място за гостуване, пък камо ли за търсене на 3 точки, но чак 5 на 0 и при положение, че не си показал абсолютно никаква игра. Склонен съм тук победа за ЦСКА София, минимална, 1 на 2 може би, или 0 на 1, с 1 гол разлика. Така, Локо Пловдив срещу Крумовград, тук като знак единица, забравих за ЦСКА София и Берой, като знак двойка, победа за гостуващия отбор. Локо Пловдив срещу Крумовград като знак единица, тук очаквам победа за Локо Пловдив с 2 на 0, те много пропускат. Сега срещу Хебър не си вкараха положенията, но със сигурност много пропускат. Най-добре, сега смея да твърдя най-добре като игра, като качество на играта отбор в България. Бих добавил Левски към това число. Черно море една идея по-назад. Но Локо Пловдив смея да твърдя най-добрите към момента. И Крумовград, предвид по-скромните си
хайде амбиции, може би е точната дума, защото възможностите Крумовград финансови си ги имат. Не са изхарчили кой знае, нали, какви суми, какви играчи да са довели, но сега те имат по-скромни амбиции, със сигурност. Така че ще загубят според мен тук 2-0. ЦСКА 48 Милодогорец казахме, че е отложен. И Левски срещу Хебър, който към момента ще се играе. Не знам дали ще бъде отложен. Сега прогноза, предвид физическата умора най-вече го дължа. Си мисля, че Хебър тук няма да загуби. X2 ще дам двоен шанс от към Хебър. И победа за отбора на... Като точно на тази, хайде да е победата за отбора на Любо Пеев с 0-1 минимална. Мисля, че Левски ще излезе с по-резервен състав и ще бъде трудно предвид умората, която хвърлиха в матч срещу Франкфурт. Ами това бяха прогнозите. С какво са съгласни и с какво не, ще чакам в коментарите. Другата седмица нещата се връщат по нормалните темпове. Обзор ще си има най-вероятно и прогнози естествено за България няма да има. Когато се завърнат мачовете, тогава. Довиждане.